хипнотизма никве нарече ме. Чаках те аз на твоята врата, бях като странник, хипнотизма никве нарече ме. Що си извършил ти за Христа? Мислиш си токос за Бога тя? Що си пострадал, чадо за мен, не си новороден? Що си извършил ти за Христа? Мислиш си токос за Бога тя? Що си пострадал, чадо за мен, не си новороден? Сите мои да ви употребя. Чаках те аз при болните души, да ме споходиш, пророците мои да ви употребя. Що си извършил ти за Христа? Мислиш си токос за Бога тя? Що си пострадал, чадо за мен, не си новороден? Що си извършил ти за Христа? Мислиш си токос за Бога тя? Що си пострадал, чадо за мен, не си новороден? Чадо огонях, ти да споделиш хляба с мене, да те възнаградя. Чаках те аз, чадо огонях, ти да споделиш хляба с мене, да те възнаградя. Що си извършил ти за Христа? Мислиш си токос за Бога тя? Що си пострадал, чадо за мен, не си новороден? Що си извършил ти за Христа? Мислиш си токос за Бога тя? Що си пострадал, чадо за мен, не си новороден? Ще дойде чадо ден, да дойдеш ти при мен. Как ли ще чуеш, ти ме нахрани и ме споходи. Ще дойде чадо ден, да дойдеш ти при мен. Как ли ще чуеш, ти ме нахрани и ме споходи. Що си извършил ти за Христа? Мислиш си токос за Бога тя? Що си пострадал, чадо за мен, не си новороден? Що си извършил ти за Христа? Мислиш си токос за Бога тя? Що си пострадал, чадо за мен, не си новороден?